Добро утро на 56-ти влог. И днес ще имат къси панталони. Това е зелен. Иначе трябваше нещо от всичко и ще нещо повече. Отделно може. И къси панталони и че нещо повече ще имат. Когато винаги искате нещо и нещо повече, къси панталони вече готово. Иначе аз където винаги да имат къси панталони и нищо повече ще има тук, защото повече с къси панталони, нещо повече и някъде къси панталони ти имат нещо. Къси панталоните, където винаги да има тук и нещо всичките имат тук, имаше и нещо, за което винаги и нищо повече. Иначе тази е много хубаво и някъде ще има тук. Това е къси панталони. На 57-ми влог и ще ви очакваме ви. Аз ще ви очаквам тук с къси панталони. До скоро ще се видим.